Здравейте, приятели! Днес ще ви покажа тази интересна платчица, която представлява един контролер за зареждане на уловни акумулатори от фотоволтаичен панел. Интересното тук е, че тази специална конструкция на платката е с MPPT функция, което значително увеличава производителността на такъв тип платки при зареждане с слънчеви панели. Интересно ще бъде дали наистина поддържа MPPT функция. Ще проверим в днешното видео това нещо. Спецификацията, виждате, отдолу е написана. Изключва напрежението при достигане на 14,8 волта. Зарежда с 1355 волта. Имаме вход и изход. Тази платка поддържа заряд до 3 ампера ток. Аз лично бих предпочел да се ограничил до 2 ампера, за да не прегрява тя. Сега ще направя няколко опита тук на бюрото с захранване, регулируемо захранване. Тук на входа ще подам напрежение, а тук ще закача един уловен акумулатор, да видим как се държи платката и дали наистина има MPPT функция, както е написано тук. Това ще разберем само след малко. Ще ви обясня и каква е разликата между PWM и MPPT платките или контролерите за зареждане. Ще измерим с ампер клещи какъв е отдавания ток и какъв е тока на входа и по този начин ще разберем дали наистина този контролер може да изпълнява тази функция. Сега набързо ще направя малко кабели, така че да присъединя към тази платка акумулатора и лабораторното захранване от двете страни и ще видим на практика как работи тя. За целта съм си приготвил две щипки отново от AliExpress. Тези са от тънка ламаринка, но с зареждане от 1-2 ампера ток няма да е никакъв проблем да си използвам такъв тип щипки, нищо че са тънки, все пак няма да пускаме стартов ток, а само ще зареждаме бавно батерията. Сега ще направя две кабелчета извън кадър и се връщам към сглобяването на постановката, за да можем да направим някои измервания. Сега, приятели, това, което съм направил тук е подал съм напрежение тук отдясно, което напрежение ще гледаме тук на мултицета. Включил съм го паралелно на този вход. Тук имаме напрежение от лабораторното захранване, което зададох на 18 волта, но виждате, че контролера поема 14,5 волта. Тук на изхода са щипките към акумулатора. Подал съм точно 1 ампер ток на входа, за да видим дали този преобразовател преобразува до по-голям ток на изхода, така както би трябвало да е един истински MPPT контролер, или поддържа същия ток, който е на входа, просто изрязва излишното напрежение. Това би трябвало да е истински MPPT контролер по данни, но сега е часът на истината. Между другото и аз заедно с вас ще разбера за първи път дали наистина тази платка, която е озаглавена като MPPT контролер, е действително така. За да разберем това, ще използвам ампер клещи. Разбира се, без тях не може. И ще измеря първо на входа дали действително имаме 1 ампер консумация от платката и после на изхода да видим дали имаме повече от 1 ампер. Така ще разберем дали действително тук имаме един MPPT контролер или необикновен PWM. Занулявам и виждаме на входа какво се случва. 0,9697 колебае се ампера ток. Сега ще видим на изхода колко е. Занулявам и виждаме 0,95. Даже има загуби. Малки загуби. 0,01 ампера загуби в топлина в контролера. Така че, приятели, имам новини за вас. Тази платка не е истински MPPT контролер, какъвто е момент да завъртя, озаглавен ето тук. With Photovoltaic Cell MPPT Function. Да, ама не. Приятели, обаче не всичко е така, както изглежда. След малко тестове успях да накарам тази платка незнайно как да работи в MPPT режим. Виждате, че вече свети тук OK, за разлика от преди, когато не светеше OK. Не знам по каква причина, нещо може би съм сбъркал в постановката. Ще прегледам пак видеото, за да видя кое как съм свързал. Може би нещо съм разменил като кабели, не знам. Честно казано, не знам какво съм сбъркал, но сега ще ви демонстрирам, че тази платка работи действително в такъв режим. Въпреки че забелязвам един недостатък, а именно, че на 20 волта имам
точно 0,40, всъщност на 20,7 волта напрежение имам 0,48 ампера ток, което е точно 10 вата. В момента е ограничено точно на 10 вата по някаква причина. Може би това му е лимита на тази платчица. Но на входа, ето сега ще направим един експеримент. Зануляваме. На входа имам 0,45 ампера ток, а на изхода имаме, зануляваме отново, на изхода имаме 0,68-67 ампера ток, което означава, че в момента тази платка действително работи в режим MPPT, защото в момента по-голяма част от енергията, която идва от входа, реално отива към клемите на акумулатора като ватове, защото успява да си модулира не само напрежението, но и тока, което е любопитно за мен, защото в началото не можах да накарам тази платка да работи. Реших още веднъж да свържа нещата и се оказа, че проработи. Така че, приятели, истинска е платката. Наистина в момента имаме MPPT платка, която макар и ограничена до 10 вата, явно когато е в MPPT режим е ограничена до 10 вата, защото забелязах, че в PWM режим, когато работеше, както я бях свързал, имаше по-голяма консумация. Поне на входа стигаше до 2-3 ампера. Така че, приятели, ето, че човек не трябва да бърза с заключенията. По някаква причина платката заработи в MPPT режим, така че удряме един палец. Благодаря ви, че гледахте това видео до тук. Ще се видим в следващото видео.